Последните дни сме свидетели на нечувана жестокост. Момче изчезнала в град Кула, а пък беше намерен там разчленен труп в района. Поредицата от жестокости продължава. Двама синоптици бяха пребити, а 15-годишно момиче от Разлог беше бито и душено. За насилието, жестокостта ще си говорим сега с психотерапевта Ники Марков. Здравейте, добре дошъл. Здравейте, господин Марков. Да започнем от последният случай с тези синоптици, които са на връх Мургаш. Как си обяснявате вие тази ситуация? Те са в планината, 4 км трябва да вървят до друга цивилизация, за да се спасят и някой влиза през прозореца на третия етаж и ги пребива. Много странна история за мен лично. Може би във времето ще имаме шанса да разберем повече. За момента информацията може би е непълна, но така съм много щастлив да науча, че са имали състоянието на духа да се измъкнат, защото това не е малко пространство, особено в състояние след побой. Слава Богу, че така се развили нещата. Съответно пък, ако погледнем поведението на човека, който е на нападателя, много странно от друга страна. На такова далечено място посред нощ, да се катери, да прониква, след това да изчака едва ли не да бъде хванат на същото място, не говори за адекватно поведение. А какво може да отключи такава агресия от някой? Сам казахте да върви с километри в планината, сняг, студ, посред нощ, да се качи на третия етаж, да щупи прозорец, да влезе. Сега, той е доста интересен казус, може да бъде разглеждан през различни призми. Ако приемем, че това е преднамерено поведение, т.е. той е тръгнал от центъра на София, както казаха полицаите, че там живее. Ако това е преднамерено поведение, той целенасочено е извървял този път, стигнал е до локацията, проникнал е, планирал го едва ли. Точно така, ако е планирано, това е едно поведение. Ако е, примерно, планинар, който се е озовал в някакви обстоятелства и това е отключило нещо в него, това е съвсем друго поведение. Не изглежда да е втория вариант, да се е озовал някъде там просто по това време. Окей, обаче на какво изглежда? За мен не е ясно, поне на този етап. Поне това, което разбираме сега от информацията, с която разполагаме, че този мъж на 32 години не е имал криминални прояви, не е бил с някакво психично разстройство. Единственото, което знаем е, че е буйствал по някакъв начин и че не са могли да се справят с него. Как си обясняваме случаите, в които такива хора, които на пръв поглед изглеждат много стабилни, спокойни, като личности, изведнъж правят такова нещо, което никой не очаква от тях? Да, ако говорим за такъв конкретен случай, приемам, че това е такава ситуация, обикновено говорим за натрупване във времето. Значи това е човек, който някои негови потребности дълго време не са били удовлетворявани, не знаем кои, което е довело до нарастване на раздразнителността и агресията в него. Човек изживява емоцията гняв, която води до подобна агресия, когато има субективното усещане, че някой друг работи срещу неговите нужди. Това обаче може да не е човека, който трайно го е ощетил от нуждите му. Може да е случайен човек, с който той се сблъсква. Случайният човек прави нещо, което отключва в него тази реакция. Той просто се превръща в жертва на неговата агресия. Пак казвам, не знаем случая дали е такъв, но звучи. Просто анализираме ситуацията. А може ли да си обясним на какво се дължи това ниво на агресия в нашето общество, господин Марков? Само 3 случая ви изброихме от последните 2 дни, а те са много повече, ако вникнем и по-надълбоко, и чисто битови проблеми, инциденти на пътя с отнето предимство, битка за паркомясто и така нататък. Първото, което прави впечатление е, че почти винаги става дума за междуличностни взаимоотношения, което, както казахме преди малко, резултира в този гняв, гнева, бидейки тази емоция. Когато човек среща трудности в живота си, прага му на изпитване на гняв пада драстично. И много по-малки, така да ги наречем, спусъци са способни да активират в него тази емоция, която резултира вече в импулс към агресия. Лична неудовлетвореност ли е това от най-често извършителите? При всички положения говорим за това нещо, като въпросът е, че вече то може да идва от много най-различни посоки. Трябва да се задълбава в конкретния живот на човека. Това, което сериозно така и ме притеснява и което чуваме сега от тези случаи, и в случая има такъв конкретен казус, в който тинейджери, съвсем млади, някакси пада възрастовата граница, в която тази агресия се отключва и при младите. Знаете на какви случаи най-различни сме коментирали тук с вас в студиото, включително тук и с момчето от Кула. При тинейджерите е малко по-различно, защото способността на човек да контролира импулсите си се развива до малко по-късна възраст. Има случаи в психологията, които разглеждат
деца и тинейджери на възраст до над 20 годишна възраст, които все още развиват способността си за самоконтрол на импулсите. С други думи, добре е да разглеждаме тези случаи под малко по-различна призма. И не случайно казваме, че наказанията спрямо хора с по-ранна възраст би следвало да са различни, точно поради тази причина. Там вече възпитанието в къщи има голямо значение. Влиянието в компанията, в която са децата и така нататък. Средата, в която растат. Да, но тук е много странно, че тук отново говорим, извинявам се, но говорим за особена жестокост в този случай с момчето от Кула. Не искам просто да казвам това, което се е случило там, защото е наистина потресаващо. Но какво наистина може... Тук търсим първо причината в семейството ли, търсим тази причина за това, че едни тинейджери стигат до там, че да убият свой връстник, а пък да не говорим какво друго са направили още. Ами ако трябва да потърсим корена на подобен проблем, можем да разгледаме следния казус. Ако едно дете е поставено в среда, поставено в кавички, живее в среда, расте в среда, в която агресията се вижда от всякъде, трябва да има фактор, който да балансира тази агресия, който да му казва, окей, това се случва, но правилният начин, по който ти следва да действаш, са такива. И това следва да действаш идва през личния пример, през обяснение, през възпитание и така нататък. В днешно време родителите живеят много забързан живот. Обстоятелствата в България са такива, че не пожалват никого, така да кажем. И не им остава време за децата ли? Ами, дали не остава време, дали не остава съзнание, дали ние самите не сме научени как точно да родителстваме, може би е сумарно. Едва ли е едно нещо. Но крайният резултат е, че децата не успяват да получат правилния пример и правилното възпитание, което да ги научи кое е морално, кое не е морално, кое е приемливо за социално поведение, кое не е. И в крайна сметка, ако един тинейджър има засилена импулсивност, което се наблюдава често при тинейджерите, и той няма нито в съзнанието си, нито в страничния пример механизъм, който да контролира тази импулсивност, няма света сила, която да го ограничи, когато той изпита гнева, да не реагира. Има ли такива индикатори? Говорим се за ролята на семейството. Ето в случая с 20-годишният Мариан от Кула. Приемните родители са забелязали, че има проблеми. Казвали са му, не трябва да общуваш с тези хора. Те са лоши хора, но все пак това са приемни родители. Има ли индикации, които могат да покажат проблеми в поведението, лошата среда? Разбира се. Ние преди сме си говорили с вас, че начинът, по който ние разбираме за чуждите емоции е през тяхното поведение. Децата, особено и тинейджерите, реагират по-емоционално, когато нещо във вътрешния им свят не е наред. С други думи, ако наблюдаваме засилена емоционалност от децата, от тинейджерите, ако наблюдаваме резки промени в настроенията им, върхове и спадове, ако наблюдаваме непостоянно поведение, ако виждаме, че имат проблеми с съня, изглеждат стресирани, не могат да се възстановят, всичките тия неща следва да бъдат взети под предвид, когато се наблюдава поведението на един тинейджър. Но когато обаче не са взети предвид други обстоятелства, в случая с Мариан имаше информация за това, че той се е оплаквал от тормоз, от изнудване. Ако през това време, как е възможно всъщност през това време никой да не е забелязал или пък той ако се е оплаквал, на кого се е оплаквал и така че да се завърти колелото и да се предприемат някакви мерки. Да, в този сценарий вече стигаме до една съвсем различна тема, която е окей, детето е идентифицирало проблем. Хората около него са идентифицирали проблем. Оттам нататък какво се случва? И никой не е направил Точно нищо. Така, да. Първо няма реакция, второ има ли кой да реагира? Ако детето е от приемно семейство в приемно семейство, например, и е за кратко на тези места, ангажираността на това семейство дали е на необходимото ниво? Има ли и доколко орган, който следи за тези неща? И този орган има ли капацитета да продължително време да проследява тези процеси за всички деца? Води ли се ведомствена информация за децата, които са демонстрирали емоционални и психични предизвикателства? Има ли контрол над следенето на тези процеси? Всичко това, което ни казвате, навежда на мисълта. Имаме ли държавна политика, някакви действия, тази така хубава дума, с това да имаме план, стратегия за това как да се справим с клиничното здраве на народа? Моят личен поглед върху темата е следния. Има план, има идентифицирани стъпки и по-скоро прилагането е проблематиката, а не наличието. Защото нито един план сам по себе си не е идеалния. Но и най-лошия план, ако бъде прилаган последователно и адекватно, той ще дава резултати, които вече да доведат до информация какво може да се подобри.
Моят опит показва, че за жалост изпълнението е по-скоро пробойно. Това е същото като с законите. Имаме закони, които обаче не се спазват. В случая обаче с младежите, които за момента се твърди, че са отговорни за убийството на Мариан, как се работи с такива младежи? От тук нататък, в момент, в който те са извършили такова жестоко престъпление и как се подхожда към тях? В случая, вие споменахте и за санкциите, за нарушенията, за наказанията, които се прилагат спрямо тях. Те достатъчно ефективни ли са? Това е един въпрос, който в цял свят така се разисква. Какво да правим с извършителите на особено жестоки престъпления? Когато говорим и за много млади хора, които го правят съзнателно или не знам, съзнателно или не. При всички положения, първата стъпка е на задълбочена експертиза да се разбере точно какво е станало, как се е стигнало до там и има ли психични натоварености в тези лица. От там нататък вече вариант 1 има, закона си казва думата, вариант 2 няма, закона отново си казва думата. Сега вече доколко закона е адекватен и прилагането, но това е съвсем друга тема, нали? Не е в моя... Да. Разбираме, да. Важно е да се вземат мерки предварително, не когато имаме такива, за съжаление, трагични поводи за коментар едва след събитията. Или може би, както вие казахте, тези индикации, които ни подсказват, че нещо в поведението на тези хора не е наред, да се предприемат тогава мерките, тази превенция, за която си говорим. Много ви благодарим за този разговор. Благодаря.